Ако искате да не допуснете грешка при избора на брокер в района на Слънчев бряг, то това видео е специално за вас. Между другото, казвам се Томи Попов и съм консултант на недвижими имоти в района на Слънчев бряг. Така че, ако сте решили да купувате или да продавате имот в района, не се колебайте, свържете с мен. Може да ми пишете, може да ми се обаждате, може да ми пишете имейли. Моите контакти може да намерите в описанието под това видео. Абонирайте се също така за канала и ще може да гледате ежеседмично моите нови видеа. Сега да поговорим малко как да изберем брокер в района на Слънчев бряг. Първата стъпка, според мен, това е да разгледаме в интернет пространството какви брокери предлагат имоти по морето. Моето мнение е, че не е много добра идея да търсим брокер по порталите за общо предлагане на недвижими имоти, защото там могат да предлагат имоти всякакви хора. От таксиметрови шофьори до управители на комплекси, до всякакви други лица, които може да имат недобри мисли във връзка с продажбата на имоти. Също последно време в района на Слънчев бряг, Свети Влас и наоколо се навъдиха много брокери от Украйна, които нямат регистрирани фирми и пускат като оферти много невалидни апартаменти с занижени цени, с описания, които са много нереалистични. Така че, за да избягаме от всичко това и за да си спестим време и нерви и естествено пари, моето мнение е да влезете примерно в Google и да напишете примерно апартаменти Слънчев бряг или имоти Слънчев бряг или имоти Свети Влас, там в зависимост от това от кой район се интересувате, и вижте първите там 5-6 агенции, които излизат в резултатите. Това е един не лош филтър, през който може да разгледате различни типове компании. След като попаднете на техните уебсайтове, може да видите по какъв начин са структурирани. Дали са с удобна навигация, така наречените user-friendly уебсайтове, дали са така удобни за работа, дали всичко е написано приятно, коректно, удобно, полезно, дали получавате информация, която реално ви е нужна, и така ще отсеете може би една, две, три фирми. След това може да погледнете в YouTube на същите ключови изрази, може да потърсите да видите съответната агенция излиза ли в YouTube, има ли YouTube канал, как презентира своите обекти. И ако има примерно фирма, която ви направи впечатление в интернет пространството през Google, след това в YouTube намерите същата компания, то след това спокойно може да прочетете малко коментари за тая компания, какво говорят другите, нейните клиенти за нея, как се отнасят с нея, какви са отзивите за тази компания, и на база това може да направите един обоснован избор. Втора стъпка е, може да разгледате конкретно какви предложения има агенцията, която сте избрали на нейния уебсайт. Как са представени тези предложения до крайните клиенти? Имат ли достатъчно снимки? Добри снимки ли са направени? Имат ли видеа? Имат ли етажни разпределения? Коректно ли е написано описанието? Как въобще те се отнасят към своите продавачи и как ги презентират до своите купувачи? След това може да разгледате съответния уебсайт на колко езика е преведен. Така може да разберете реално на кои пазари работят съответните агенции.
Когато е само на български, то съответно те работят особено на българския пазар. Ако има други езици, то тези агенции се стремят да работят и на международните пазари, което е много важно за курортните имоти, както за да имаш добра база и да си добър продавач, е да работиш на много различни пазари. По този начин може да имаш предложения от различни продавачи по народност и по същия начин може да предлагаш предложения на различни типове пазари. Трета стъпка, която ви предлагам да предприемете, след като вече сте се избрали даден брокер или агенция, е да му напишете едно запитване. След като напишете запитване, изчакайте да видите в какъв срок съответният брокер ще се свърже с вас. Дали ще чакате час, два, или 24 часа, или ден, два, три, седмица, месец или просто никога няма да ви се обади. Това просто е една индикация да видите колко бързо се обработва вашето запитване и колко бързо се свързват с вас. Дори в момента вие да сте като тип купувач, дори да имате нещо за продаване, ще може да видите колко бързо съответния брокер реагира на конкретното запитване. Колкото по-бързо бързо се смята в рамките на 24 часа за реакция, толкова е по-добре. Също, след като видите как ви отговаря писмено, може да видите каква информация той дава и как е структуриран самия имейл, прави ли правописни грешки, коректно ли пише, на български ли пише, с какви букви използва, каква клавиатура, въобще как му е интернет етикета, на какво ниво е на съответния брокер. Четвъртото нещо, което мога да препоръчам, след като сте избрали дадена агенция или брокер, е просто да се обадите. Обадете се, чуйте гласа на колегата, въобще говори ли български. Защо? Защото много чуждестранни брокери работят на терен в Слънчев бряг. Някои говорят български, други не, трети говорят развален български. Просто обадете се, вижте как общуват, разбират ли задавайте въпроси, разбират ли какво им говорите. Защото на първоначалния етап е окей, но когато става въпрос за документи, за по-сериозни проверки, е много важно купувач или продавач с брокер да имат перфектно взаимодействие и добра комуникация. Така че след обаждането вече ще сте направили и 4 стъпки и ще може да вземете едно обосновано и правилно решение да работите ли въобще с този брокер или не. Това беше за днес от мен, приятели. Казвам се Тони Попов. Ако сте купувач или продавач в района на Слънчев бряг, не се колебайте да свържете с мен. Моите контакти може да намерите в описанието под това видео. Пишете ми, звънете ми, пишете ми имейли, не се притеснявайте. Също така се абонирайте за канала. Всяка седмица ще може да гледате новите видеа, направени специално за вас. Приятен ден ви пожелавам и успешен бизнес!